Реката е една много динамична система. В реката всичко е свързано, всичко тече, всички процеси се случват много бързо и всички процеси имат механизми да се възстановяват много бързо, когато бъдат нарушени. Естествените нарушения в реката са нещо нормално, към което цялата екосистема е свикнала. Наводнения, създаване на нови острови, отнемане на брегове, отнемане на наноси, съборени дървета. Всички тези неща по някакъв начин нарушават баланса, който към момента е установен, но реката много бързо може да го възстанови. Целта на първата фаза от този проект беше да инвентаризираме миграционните бариери в басейна на река Янтра, като един моделен басейн, който е сравнително голям и има практически всички типове реки. Големи равнинни реки, в средните течения и високопланински реки. Ние направихме пълно обхождане на всички речни участъци, които имат значение за рибите, като сме изключили малки пресъхващи дерета и така покрихме почти 1200 км речни участъци, които са обходени и изследвани на място. Избрахме Янтра като модел, в който да започнем дейностите, свързани с картиране, обобщаване и в крайна сметка премахване на бариери, които са с ненужна стойност в момента. Защото Янтра е, може би, най-големия водосбор, има най-големия водосбор от всичките притоци на река Дунав в българската част. Освен това, река Янтра е една от най-богатите на видово разнообразие от гледна точка на рибите. В рамките на последните 60 години в нея са установени повече от 65 различни вида риби. Бариерите са изкуствени съоръжения, построени от човека. Те прекъсват всъщност свързаността на реката. Това пречи на рибите да мигрират. Те спират транспорта на седименти, на всички тези малки частици, които реката носи. И това пречи на реката да ги наслагва равномерно, което води до засушаване в вече вкопалата се река по-надолу, до продължително вкопаване на речното корито, до дрениране на цели райони, също води до нарушаване на инфраструктура, а нерядко тези бариери са предпоставка за наводнения. Всъщност причиняват излизане на реката от нейното корито точно в най-лошия момент. Броят на бариерите, които намерихме в басейна на река Янтра в обследваните участъци е над 400. След като така ги анализирахме, част от тях приехме, че са незначителни и ги редуцирахме до някъде около 330-40 бариери, които вече имат значение за миграцията на рибите. Това са различни типове бариери, това са противоерозионни прагове, бентове за водохващания, бродове, водостоци. Наистина разнообразни са, но най-често представляват бариери сравнително ниски. Тоест те са над 80% от бариерите всъщност са по-ниски от 2 метра. Причините да се премахват на първо място са отпадналата необходимост. На второ място е опасност от наводнение. На трето място икономическия фактор, който не е за пренебрегване, тъй като хидротехническите съоръжения имат нуждата от поддръжка и нещо много важно, те трябва да бъдат поддържани съгласно нормативната уредба. Т.е. извеждането на едно съоръжение от експлоатация идва тогава, когато неговия ресурс е изчерпан. Избрахме 10 бариери, на които направихме подробни екологични анализи и след тези анализи допълнително ги редуцирахме до 3 особено проблемни бариери,
за които разработихме технически планове за тяхното премахване? Първо, проучване на собствеността на съоръженията. Второто нещо, което беше направено, да бъдат проучени всички архивни материали, снимки, карти от миналото, за какво са били ползвани съоръженията и въобще предназначение, собственост. Третата стъпка, която беше измината, беше заснемане на съоръженията по геодезичен способ, след което бяха разработени хидрологични модели на водосбора, съпътствани в последствие от хидравлични модели на участъците, в които се намират съоръженията, с и без съответните съоръжения, за да оценим как те влияят на участъка. И не на последно място изготвихме и една технология и организация на изпълнение на строителството, която завърши, разбира се, с остойностяване на видовете работи, които трябва да бъдат извършени за качественото премахване на тези съоръжения. Миграцията на рибите е насочен процес на тяхното движение от места, в които те се отхранват, живеят и не се размножават, към техните размножителни местообитания, съответно. Когато тези миграционни пътища биват прекъснати, много често екземплярите от даден вид изобщо не могат да достигнат до тяхното размножително местообитание и още повече не могат да намерят подобно алтернативно, където да могат да приключат своя естествен процес на репродукция. При това положение техните популации постепенно започват да намаляват, а в много случаи напълно изчезват. Миграционните бариери, построени масово след 50-те години, разбира се, нарушават този процес и една голяма част от видовете риби, които естествено живеят в река Дунав и навлизат в Янтра, било то за размножаване, отхранване и така нататък, постепенно започват да изчезват. Особено чувствителни са приустиевите части на реките. Там, където те се вливат в по-голяма река. Бариера на това място може да заключи цялата река, тъй като много често рибите от една река влизат за хранене или за размножаване в друга река през устието, но ако там има бариера, цяла река и десетки километри река могат да останат заключени за тези риби. В момента се намираме на река Карадере. Това е приток на Стара река, една от най-запазените реки във водосбора на река Янтра. Това е наистина изключително ценна река, която е дом на последната популация на главоч в водосбора на Янтра. Всички останали са унищожени в миналото по ред причини. Само тук в един 10 км участък от река Карадере и след вливането и в Стара река са останали главочи и тая бариера всъщност прекъсва тяхната възможност те да могат да се връщат по-нагоре в по-планинската зона на водосбора, когато биват отмивани през пролетта, през високите води. Други ценни видове, които се срещат тук, са, да кажем, поточния рак и овалната речна мида. Освен тях, тук се срещат 9 вида риби, като няма нито един инвазивен. Всичките са естествени видове и сред тях има такива с висока консервационна стойност, не само главоча, но и, да кажем, балканския щипок, има горчивка, има кротушки. Просто реката тук е еталонна и такива реки почти не са останали вече в България. И би било, нали, тъжно, ако ние не направим тази река по-подходяща, по-запазена и да ни възстановим нейното естествено корито, премахвайки бариера, която вече не се използва и повече пречи. Едната бариера се намира на река Белица и тя е сравнително малък бент. Тоест не висок бент, стар бент, отпаднал от употреба, но той разделя реката на две ясно видими части. Под бента се срещат
наистина характерните за река Белица риби, включително сом, щука, такива по-едри видове риби, които над тази бариера по някаква причина не достигат или са в много малко количество. И този бент е непреодолим за рибите. За съоръжението на река Белица подозренията ни са, че е за водоснабдяване на някакъв обект, защото в близост има шахта с помпен отсек и съответно очевидно е захранвало някакво производство в Велико Търново или така близко стоящата агломерация. Но поне от 15 години не е в експлоатация. Но пък за сметка на това съвсем ясно се вижда, че може да задържи плаващи дървета и други обемни предмети, които в последствие пък при високи води да бъдат транспортирани до най-близко стоящия мост и съответно той да бъде запушен още в ранните моменти на наводнението. Намираме се на река Дряновска от водосбора на река Янтра. Тя се влива в Белица на 120 метра под нашето местоположение. Тук зад нас е бариерата, която предизвиква изключително значими екологични щети за реката. На пръв поглед тя е малка. Тя е пренебрежимо малка, бих казал, и когато имаме по-високи води, включително се скрива под водата. Би трябвало всички риби спокойно да я преодоляват. Само че през лятото, когато имаме маловодие, особено последните ята, където имаме критично ниско ниво, висока температура на водата и ниски нива на кислорода, тази бариера причинява смъртта на хиляди риби. Тук живеят 14 вида риби, за 12 от тях установихме, че тя причинява масова смъртност в участъка под бариерата, който засяга включително река Белица. Лятото при неблагоприятни условия, рибите от Белица, която има замърсяване от дебелец, търсят по-хладната и по-бистра вода с повече кислород на река Дряновска. Масово има навлизане в река Дряновска на едри екземпляри и големите пасажи стигат точно до тук. А над бариерата нямахме нито една умряла риба и всички риби бяха в добро здраве без паразити. Ние смятаме, че ако тази бариера бъде премахната, което може да стане с много малки усилия, защото тя не представлява някакво техническо предизвикателство, не се използва за нищо, можем да имаме много голям ефект върху локалната екосистема и върху рибните популации в района. Законът за водите урежда възможността съоръжения, които са с отпаднала необходимост и все още се намират по речните корита, да бъдат премахвани. Тази уредба е доразвита в наредбата за ползване на повърхностните води, където е уреден най-общо механизма, по който тази процедура трябва да се случи. Когато басейновите дирекции констатират, че някое съоръжение се намира по реките и е вече с отпаднала необходимост, т.е. не се ползва за това, за което е било построено, или е компрометирано поради един друг начин, има опасност от срутване или да причини наводнение, те издават предписания на собственикът на това съоръжение да го ремонтира или да го премахне. Когато собственикът не е известен, а това е доста често срещана ситуация по нашите реки, защото назад във времето са строени различни съоръжения, премахването се извършва от областната управа, която трябва да извърши всички необходими съгласувателни процедури. За съжаление, досега това не се е случило поради една и друга причина и предизвикателството пред Балкани като неправителствена организация и пред проекта в частност е да изработи най-добрата процедура за това нещо, да проправи пътеката и това да започне да се случва масово по нашите реки, защото, за съжаление, те са натоварени с безброй много подобни бентове, баражи, които не изпълняват никаква функция по средата на полето или в някоя гора, а само натоварват нашите реки и застрашават екосистемите. Така че, когато ние прекъснем реката, прекъснем не само водния път, прекъснем и придвижването на седиментите по нея, ние унищожаваме местообитанията и блокираме миграционните коридори за видовете, които по принцип трябва да мигрират.
тези риби живеят на една водна магистрала и те трябва да се движат. Техните жизнени цикли, целият им живот, размножаване, отхранване, огояване, растеж, всичко е свързано с придвижване. Когато то е нарушено, те не могат да изпълнят жизнения си цикъл, страдат, някои мигновено изчезват, други угасват постепенно в продължение на десетилетия.